PowerPlate е високоефективен фитнес и медицински уред. Той притежава сертификат MDD, отличие за висококачествена медицинска апаратура в света. Триизмерната вибрираща платформа автоматично съкращава работещите мускули и ги кара да участват с 95-7% от капацитета си. За сравнение, стандартните натоварвания включват не повече от 30% от мускулните влакна. Упражненията на PowerPlate могат да бъдат статични. Могат да преминават от статични към динамични и за напредналите дами могат да бъдат динамични. PowerPlate е уредът, който оформя и поддържа вашата идеална фигура. Той не само помага да намалите теглото, но и трайно да задържите достигнатите килограми. Дълготрайните упражнения, редовните занимания с PowerPlate водят до процентно намаляне на масните тъкани и в частност целулитните липа и допълнително разграждат масните образования и в коленната област, висцералните масти, което със стандартните аеробни тренировки трудно се постига. Дългосрочните диети, изморителни диети, обикновено водят до разграждане не само на масна тъкан, но и на мускулна маса. Отслабването с PowerPlate не само не намаля мускулната маса, но подходящите упражнения изграждат и релефа на мускулите. PowerPlate е вашия идеален помощник и в стретчинг тренировката. Той поддържа еластичността на мускулите и подобрява подвижността на ставите. Нашата дългогодишна практика показва, че PowerPlate е идеалната тренировка за бързо възстановяване на дамите след раждане. Редовните занимания нормализират хормоналната обмяна, активират общата обмяна, изграждат мускулна сила в зоните, отпуснати от бременността. PowerPlate е уредът, който е подходяща тренировка и на дамите в климакс. Многобройни научни изследвания доказват, че вибрацията подобрява костната плътност, поддържа здравето и младостта на дамите. PowerPlate е подходящ за тренировка и на всички динамични дами, ценящи своето свободно време и здраве. PowerPlate 30-минутна тренировка 2-3 пъти в седмицата ви позволява да поддържате идеална форма и да извадите своето тяло. Тренирайте с PowerPlate и не забравяйте, че движението може да замести много лекарства, но нито едно лекарство не замества движение.